Здравейте, уважаеми потребители! Днес искам да ви покажа как може да блокирате клипа, който се намира на фокус в профила на всеки потребител в VBOX 7. Отскоро направиха така, че тези клипове, които са на фокус, да се стартират сами при влизане в профила на потребителя. Има един много лесен начин, по който можете да блокирате този клип да не се стартира на всеки профил в VBOX 7. Първото, което трябва да направите, е да влезете ето на тази страничка AdBlock Plus и да си го инсталирате тази приставка към Mozilla. Можете също и към Google Chrome и към други. Те тук са изброени кои браузъри се поддържат от тая приставка. Инсталирате се на браузъра. След това няма да ви го показвам, елементарно е. След това влизате в профила си, най-добре в собствения си профил, и натискате и това и тук отгоре, блокирай. Това блокирай е свързано с приставката AdBlock Plus. Ето и тази тук. Така, и сега цъкаме върху блокирай. Както виждате, тук ви показва какво искате да блокирате. Избирате ето това, потребителски. Така ще блокирате в случая само плеера, който се намира в профила на потребителя. Т.е. в потребителския профил. Добави филтър и както виждате, клипа вече е блокиран. Така, сега влизаме на Play страницата, примерно този клип, и както виждате, клипа си стартира. Така, значи няма проблем с другите клипове. Връщаме се обратно на профила и както виждате, клипа си остава блокиран. Това е най-лесният начин, по който можете да спрете клипа на фокус да се стартира при всяко влизане във вашия профил. Ако искате, може да пробваме в нечий чужд профил, примерно на Skynet. Ето, влизаме, блокиране. Да пробваме на Dirty South. Опала, и тук е блокиран. Значи на всички профили в VBOX 7, където има клип, е блокиран и по този начин вече не може да се плейва. Благодаря ви, че гледахте този клип. Очаквайте и следващите ми клипове.